Здравейте! Вие сте случайните съпруги на станция Нова. Днес сме посветили цялото си предаване на българския национален празник и няма как да не завършим с песен. Естествено. Представяме ви децата от детския народен хор при Национален учебен комплекс по култура с италиански лицей Горна баня, София. И сега да почнат. Хайде. А ние да се махаме. Ti